Дългоочаквания момент. Върха в моята кариера дойде с рекламата с Меси за Супербол. Здравейте, аз съм Станислав Христакев, на 32 години, родом от Хасково, но живея в Нейпълс, Флорида. Спортист съм, модел и актьор. Заминах за Флорида 2015 година да преследвам американската си мечта. Не беше точно това, което очаквах. За 8 години съм сменил 17 местоживеене. Започвал съм от нулата, минимум 12 пъти. Всяка седмица каране по 1000 км, до работа и обратно, до кастинги и обратно. Един ден агента ми се обади и ми каза: има кастинг за футболисти, искаш ли да отидеш? Винаги. Отидах на кастинга. Дългоочаквания момент. Върха в моята кариера дойде с рекламата с Меси за Супербол. Имаше почти 1000 души, които кандидатстваха, избраха само 8. И как аз, най-тежкият от всички играчи, ще бъда там. Но естествено причината е, че най-тежкият трябва да разруши замъка. Снимахме на частен плаж, 6 дена, снимките бяха по 12 до 14 часа на ден. Step over, stand. Go, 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 go. Тази реклама отвори много врати за мен. Аз дори държа да кажа, че отказах снимките в шоу в Щатите, защото исках да бъда тук, на българска земя и да се снимам в Игри на волята. Titans, I'm Stan and I'm from Haskovo, Bulgaria. Станислав Христакиев идва в САЩ през 2016 година, за да преследва своята американска мечта – да бъде модел и актьор. Десетки милиони го видяха в реклама на бира заедно с футболната легенда Лео Меси, която се излъчи по време на финала за Супербол. Този специален момент с Меси се получи така заради любовта ми към футбола. Навсякъде, където ходя, аз винаги имам футболна топка в колата. Явих се на един кастинг, изобщо не знаех за какво е. От няколко стотин души накрая избират само 8. Момчето с червените шорти е Станислав. Той има най-много екранно време от всички, които се опитват да отнемат топката на Меси на плажа в Майами. Аз съм един от най-тежките футболисти, така 103-4 кг футболист. Забелязвам се отдалече. 6 дена бягане от сутрин до вечер. Имахме дрон шотове, имаше лодки, камери, най-различни ъгли, различни хора и участници, таланти и така нататък. Най-интересното беше, че снимахме самата реклама с Меси в отделен плаж, където нямаше достъп до хората, случайни минувачи, просто е така да спрат, защото Меси е много популярен тук в Майами, който го види, всеки иска снимка с него, всеки иска да го заговори. Бяхме стриктно инструктирани на никой да не се доближава до него, но всяка една секунда струва стотици хиляди долари, така да го кажа. Да ние не сме там да се снимаме и да се приказваме, а сме там да вършим работа. След 2 дена тренировка, на третия ден той се появи. Имахме 2 часа с него, в които можехме да снимаме. Имаш ли някакъв досег въобще с Лео Меси по време на снимките? Много интересно. Аз дори исках да му кажа: аз съм от Хасково, Христо Стучков. Той е твой приятел. Може би да дойде да си поговорим, нали? Но той е изключително фокусиран човек. Той отива, казва му съведнъж какво се изисква от него, каква е хореографията, защото ние практикувахме 3 дена хореография. Той трябва да премине през мен и в една от сцените, където аз разрушавам замък от пясък. Пясъчен замък, да. Пясъчен замък, да. Това е, може би за мен най-голямата ми сцена в цялата реклама. Най-страшното беше там, че трябваше да бъда изключително внимателен, да не направим майтап, както се вика, защото той е футболист и е много скъп играч. Много важно е да направим нещо с краката на Лео Меси. Точно, да. Има голяма отговорност да бъда внимателен и да разруша пясъка както трябва, без да го докосна. Естествено, направихме доста репетиции. Да ни кажа, около минимум 30 падания. 30 пъти съм се хвърлял на пясъка, но как с Лео Меси? Ама защо не? И така стана, че от първия път стана на първия тейк и директора дойде, ръкопляска, браво, страхотно, Меси беше страхотен, но го видях очи в очи, така, подарахме си топка
И усетих тази енергия от тази голяма звезда, която съм гледал от дете. Сега Станислав работи по няколко проекта за сериали и филми и се опитва да си пробие път в Холивуд. Ходи на кастинги, снима, тренира усилено и казва, че най-важно е човек да вярва в себе си. Искам да кажа, че всичко е възможно, защото успях да се докосна до Арнолд Шварценегер. През миналата година срещах и Григор Димитров, и Ерик Робъртс, който се снима в много филми, снимал над 20 филма в България. Просто бях на правилното място в правилното време. Аз сега и с Лионел Меси. И това е. Аз съм един нормален човек от Хасково, който има, все още има много големи мечти и здраво работя за тях. Мотото ми е така. Късмета отива при подготвените. Това е. Когато възможността отиде при подготвените, това е късмет. Не е просто да чакаш с кръстени ръце, да седиш вкъщи или да гледаш Netflix и да гледаш видеа в Instagram, как някой друг работи за мечтата си. И просто можеш да спреш и да поработиш малко върху твоята мечта. Това е. Късмета тогава ще ви намери. За Здравей България и аз съм Дараков.